ще изпаде малко. Но това очаква много да се изпаде по-отново. Отито е малко. Това е добре. Ето тук е мина на нещо. Добре ти е ниче. Добава си. Мама, хайде хубаво такова. Къде? На шапката на Дима, къде? А който бушка с айфовата кула и с кучетата където? Това е на мама.